Здравейте! Привет, прекрасни хора от YouTube канала ми и групите във Facebook. Намираме се в едно от най-прекрасното време на годината, месец декември. Изключително специален е този месец, освен с коледните и новогодишните празници. Но в този месец, преди повече от 6 години, аз направих своята регистрация, своя абонамент за здраве към фирма Aquasource. И откакто съм взела това решение, искам да ти кажа, че това е най-хубавото нещо, което съм направила за себе си. И настъпили са изключително много промени, промениха се много неща за мен и всички те са към добро. На първо място това, което се случи, е, че аз подобрих своето собствено здраве, това на дъщеря ми и на цялото семейство. Няма и помен от всички предизвикателства, всички притеснения, всички медикаменти, които ни се налагаше да приемаме преди това. Няма и следа от цялото това нещо. За мен е изключително важно спокойствието, което придобих. Върна се усмивката на лицето ми, върна се настроението ми, върна се надеждата в душата ми, че всичко добро в живота ми тепърва предстои. Запознах се с невероятни и прекрасни нови хора. Изцяло съм сменила средата си за последните 6 години и искам да благодаря на всеки един човек от екипа ми, който ми се е доверил и който тръгна заедно с мен по този прекрасен и осъзнат път към здравето и благоденствието. Не напразно казвам благоденствие, защото другото хубаво нещо, което ми се случи, е, че успях до голяма степен да си върна свободата. Преди тези 6 години аз бях човек като повечето хора, който ходи на наемна работа и през по-голямата част от времето си е зает там. От повече от 2 години аз вече не се налага да ходя на наемна работа, благодарение на прекрасната дейност и бизнес, който развивам в партньорство с фирма Aquasource. И благодарение на тези доходи, които първоначално бяха като един допълнителен доход, така първоначално исках да си платя продуктите, да ми излизат безплатно. После започнаха да остават някакви средства и за нещо друго. Знаеш, винаги има какво да се попълни в семейния бюджет, винаги има някаква дупка, която да се запълни и един допълнителен доход никога не е излишен на никой, а в последствие с течение на времето успях първо да си освободя половиния ден, минах на 4-часов работен ден, а от повече от 2 години, както казах, вече не се налага да ходя и на наемната си работа, което пък ми дава една изключителна свобода и спокойствие и огромно удовлетворение от това, което върша. Защото не знам дали някой се замисля колко голямо значение има това, как изкарваш парите си, дали това е свързано с нерви, напрежение, с стрес, с неудовлетворение от това, което вършиш, така с недобро настроение, отивайки или пребивавайки на работното си място поради най-различни причини, които могат да бъдат обкръжение, може да бъде заплащането, може да бъде и самата ти работа, която ти не харесваш, могат да бъдат много неща и дали от друга страна това ще се случва по начин, който на тебе ти харесва, който те кара да се усмихваш всеки ден, когато се събудиш, да се събуждаш с благодарност и да знаеш, че това, което правиш, всъщност носи полезност и стойност на толкова много хора, които стават все повече и повече. Няма да се уморя да ви благодаря, скъпи приятели. Така че за мен има огромно значение човек
как си изкарва прехраната, как успява да си вади доходите, какви са му доходите, откъде идват парите. Това е нещо изключително важно. Не знам дали повечето си даваме сметка, че това всъщност определя до голяма степен и нашето здраве. Защото здравето и парите са взаимно свързани. Има една стара поговорка, българска, която гласи, че мизерията си е жива болест. Особено в днешно време това важи с пълна сила. Така че в днешния ден искам да отправя едно предложение, поредното си предложение за подарък към теб, но не някой да ти го подари, а ти самия да си направиш подарък, абонамент за здраве. Днес ти предлагам да си подариш свой собствен потребителски номер към фирма Aquasource, като това ще ти донесе изключително и само ползи. Аз много пъти съм говорила за ползите от регистрацията. Това ще ти отвори една врата към здравето, към изобилието, към свободата, към новите приятелства, към нови хоризонти и човек така разбира, че има и друг живот, който е възможен за него. Има много възможности, които ние отхвърляме с лека ръка, но аз ти предлагам да не отхвърляш тази възможност. Аз ти предлагам да се присъединиш към моя екип и ако ти го направиш до края на тази седмица, до 22 декември, 12 часа на обяд, ти ще получиш един допълнителен бонус, един подарък от мен. Това е един продукт, който в момента е на промоция. Това е плодовата енергия С, нашия органичен витамин С. Така че всеки човек, който се присъедини към екипа ми до края на тази седмица, повтарям, до 22 декември, 12 часа на обяд, ще получи допълнителен подарък, един брой плодова енергия С. Освен това, може да се възползва от предложението за закупуване на програма за лесно начало с до 50% отстъпка от клиентската цена. Заповядайте, скъпи приятели, в екипа ми. Заповядайте да сбъдваме, да творим и да се развиваме заедно. Желая ви прекрасен ден. Очаквам ви и до скоро!